Здравейте! Реших да ви направя това видео, за да ви разкажа как се прави капсула от етерични масла, както и как се прави бленд. Ще направим най-често използвания от нас бленд, който се нарича имунна бомба и се състои от маслата тамян, чайно дърво, онгард, лимона и риган. Профилактика, когато искаме да направим, не е нужно да слагаме ригана. Аз обичам да добавям както в смеси, така и в капсула и мащерката. Но когато е профилактично, не ги добавяме. Не е проблем да добавим и риган, и мащерка. Както в капсула, по една капка само, че както и в смеси, дори и за възрастни, е хубаво да се ограничим в броя капки и примерно да са не повече от 3-4 капки, тъй като идва силно. Разбира се, дотера има и готови решения с меките капсули, правилно онгард, както е Тризи, където имаме лавандула, мента и лимон. Взимаме ги като решение, което може винаги да е с нас. Ето така е капсулката. Вътре има 4 капки от сместа онгард в тези капсули. Но когато нямаме готово решение, може да се направим много бързо сами. И сега ще ви покажа как. Ето това са празните веган капсули, които може да се поръчате такава опаковка от дотера. Изкарваме си една капсулка. Отваряме си я и започваме по една капка от всяко масло да си капим. Ето, отваряме капчица, затваряме следващото, накапваме си го. Така, иначе маслата са си с капкомер, има си прецизност. Дори да капне повече от една капка, не е проблем. Нищо няма да стане. Особено от лимона. До 20 капки на ден от цитрусите въобще не са проблем да приемате във вода или в капсули. Ето ще сложим една капка от ригана. За улеснение съм си напълнила зехтин в такава спрей бутилчица, но съм наливала от голяма, за да може по-лесно. Ей така с 2-3 спръсквания си пълниме капсулката. Ето вижте как изглежда. Така. Затваряме си я. И ето това представлява нашата капсулка с етерични масла. Изпиваме я с вода. Съответно вече, ако искаме пък да направим бленд, ето това е шишенцето. Това е точно бленд с имунна бомба маслата. Шишенцето, което самата капачка капкомер отваряме с такава джаджа, може и с нож. Това нещо го има в аксесуари в сайта на дотера. Може да си поръчате. Много е удобно за бързо отваряне на бутилки. Тук имаме за по-малки шишенца и за по-големи накрайници. Ето с него става просто с едно движение. И по същия начин в шишенцето винаги първо капим маслата, след това доливаме базовото масло. Сипваме от всяко масло. Зависи дали вече правим за деца, за бебе, дете или за възрастен. Преценяме броя капки според възрастта. Като пак казвам, ако е за профилактика, не слагаме риган или мащерка. Може да добавим маточе, например. А може да оставим и сместа такава, каквато си е. Ето това е фракционираното кокосово масло на дотера. То не гранясва, не мирише и винаги е течно. Препоръчвам ви да си го имате. Много е удобно, защото е тази помпичка на крайник. В абсолютно всички шишета, буквално с 2-3 впръсквания, си ги напълваме. И съответно си слагаме капачката и цялото това упражнение в рамките на една минута може да си имате готова смес за използване.
Сместа нанасяме по гръбначния стълб, стъпалата. Когато имаме болка в гърлото или подути лимфни възли, може да нанасяме зад ушите, тук по врата надолу, както и на рамената. Може да нанасяме, разбира се, при хелема и слепоочията, синуси. Масаж ще да си направим върху носа, като пазим очите, пазим вътре в носа, не нанасяме масла, както и вътре в ушите. Има си различни методики, които могат да се приложат, но това видео няма да акцентираме на тях. Разбира се, по-добре е да се консултираме лично според случая и възрастта на човека, за когото искате да приложите